В двора на къщата музея в Шарян картините на Лиса Торосян излъчват красота и усещане за вечност. Какво е новото, различното в тази изложба в сравнение с предишната? Тази изложба просто се роди спонтанно. След като се върнах от Англия и на афиша картината, която съм я рисувала там. С много емоции, с много чувства. Човек, ако няма чувства, не може да създава картини. И така направих, посветих тази изложба, нали, на шуменци. Изложбата е първата от поредицата събития, които предстоят в къща в Шарян. Намираме се в двора на къщата на Авшарян, която къща е превърната в музейна експозиция на градския бит. Един превъзходен двор, една превъзходна експозиция, и ако на времето тук са си правили суарета, събирали на бяло сладко на кафе, сега днес ще се съберем да видим картините на Лиса Торосян. Прекрасна изложба. Навънка, на двора, просто тези пейзажи греят. Изложбата ще остане отворена до края на месец юни.